вещества. Ето вижте какво ни каза Каролев. Вие гледате Акценти. Проучването показва, че има нужда след 2020 година от даже малко повече от 2000 мегавата нова базова мощност. Тоест, ако не се прави Белене, нещо друго трябва да се прави. При всички случаи. При всички случаи. И то не в възобновяемите източници, а в тези, които правят базови мощности. Тоест, ако не е Белене, трябва да се прави нови газови централи или нови въглищни централи, защото това са трите източници на базова енергия. Само да уточним нещо. Но края на месеца няма да стане нещо, което премиера днеска каза. И той просто не е информиран. И Кое няма да стане? Няма да бъде ясно дали се строи Белене или не до края на месеца. Защото това нещо е първо политическо решение и второ, за да може да стигне до това политическо решение, има два документа, които още не са готови. В интерес на истината има забавено, тя не е от страна на HSBC, а по-скоро от страна на други институции, които са свързани с този проект. Български институции. Вие гледате Акценти. Така, ето ви мнението на експерта. Има нужда от такава мощност. Той казва само едната част от истината. Той каза, че има конфиденциалност и не може да съобщи всичко, което пише. Каква е частта? Няма значение, защото министъра сам разкри, така да се каже, подробности от доклада и се опита да се оправдае с HSBC, между другото, вчера в парламента. Другата част е, че има пазар за тази електроенергия в целия регион. И този пазар е огромен. Става дума за 40 реактора от типа на този, който трябваше да бъде изграден в Белене. Тоест става дума за около 40 000 мегаватта. Втората част от истината е тази, която каза Владо, че и в България ще имаме нужда от тази електроенергия след 2020 година или около 2020 година. И третата част от истината е, че на практика по всички сценарии, с изключение на един единствен, които се разработват от гледна точка на енергиен микс, цени на горива, цени на въглеродни емисии и така нататък, проектът Белене е икономически изгоден. Тоест неговата енергия е евтина. Единственият вариант, при който тя е спорна, като изгодност е в случая, в който цените на природния газ спадат много бързо и много рязко и цените на въглеродните емисии също спадат. Нещо, което няма да се случи нито едното, нито другото. Нито едното, нито другото. Добре, но премиера Борисов заяви, че вие сте опоручили проекта още от самото му начало. Начина, по който сте провели конкурсите, непрозрачно сте наели така наречените съпортни дейности да се извършват в проекта. Това са пълни глупости. Как пълни глупости? Ама пълни глупости. Кога е казал Бойко Борисов нещо, което е било подкрепено с някакъв факт? Човека говори, за да оправдава действията си. И тъй като не може да ги оправдае с някакви факти и аргументи, ги оправдава с някой друг, който му е виновен. Сега, този филм го гледаме вече 3 години. Добре, тогава защо не се намери стратегически инвеститор наистина? Напротив, защо се отказа РВ? Знаете ли защо се отказа? РВ беше тук, РВ. Да, РВ беше тук, да, така. Беше тук през май месец 2009 година. Неговият шеф, мисля, че се казваше Гросман, имаше среща с Сергей Станишев. И той изрично потвърди участието на РВ в проекта. Края на 2009 се отказва. Даже, ако не ме лъжи паметта, те имаха и авансова вноска от около 20 милиона евро. Тук вече може би нещо може и да не помня. То вече такива милиарди тук се сипят, че... Тя ми кажете вие, един разумен човек, инвеститор, който трябва да вложи като първа вноска около 500 милиона и като последващо плащане още около милиард и половина, ще влага ли нещо в проект, срещу който се изказва министър-председателя му, министъра на финансите и вице-премиер и министъра на икономиката и енергетика? Кой е този луд чуждестранен инвеститор, който вече в условията на огромна финансова и икономическа криза в целия свят, изведнъж ще извади ресурс, за да хвърли едни пари в една държава, която не се знае какво иска? Когато държавата знаеше какво иска, инвеститорите стояха на опашка за АЕЦ Белене. Когато държавата започна да не знае какво иска, те си тръгнаха. И не беше само той. Въпреки това има инвеститори за АЕЦ Белене. Финландски и френски също. Да, финландски, френски, американски. Фотум и френската Алтран. Алтран и накрая Квантум, една огромна американска компания. Подозираха ги, че те са дъщерни фирми на Росатом. Глупости на търкалета. Сега Квантум всичко ли е глупости, господин Овчаров? Някакви зли хора ходят и говорят глупости, за да съсипят България. Това ли е идеята? Не, те не говорят. Те правят неща, за да съсипят България, а после се опитат да оправдаят действията си, разсейки такива глупости. Тогава бихте ли вдигнали завесата? Защо
АЕЦ Белене има такива яростни противници, например в лицето на лидера на ДСБ Иван Костов, също бивш министър-председател, който, между другото, едва сега разбрахме, че е родоначалник на идеята да има такава газостанция. На мястото на площадката на АЕЦ Белене. Извинявайте, пак ще използвам тази дума глупости. Всички, даже за Иван Костов не трябва да се говори с думата глупости. Значи всички тъжни неща, които са случили в българската енергетика, са свързани с Иван Костов и десни управления. Той може да твърди каквото иска. Искате ли да го чуем какво твърди? Не искам. Не, нека да го чуем. Не искам да го слушам. Нека да го чуем, защото трябва да имаме всички гледни точки. Моля ви, Иван Костов, колеги. Вие гледате Акценти. Това решение е единствено възможното в момента за България. Защо? Защото България е в такова състояние, че не може да поеме финансирането със собствени средства на такъв огромен проект. Господин Костов, преди малко дадохте... Нямаме тези ресурси. За времето на изграждането, което ще бъде 7-8 години, лихвите, които само ще се изплатят, ще превърнат общия кредит като двойна тежест за данъкоплатеца. Примерно, ако е 10 милиарда, данъкоплатецът ще е платил 20, а в следващите години ще плаща още повече. И това е една изключително тежка сметка. Тя е сравнена с държавния бюджет, с възможностите за инвестиране и особено в тези кризисни години тя е изключително трудна инвестиция, невъзможна, защото е прокризисна. Това означава всичките пари от данъкоплатеца ги взимаш и ги насочваш към плащане на някакви лихви към една страна, с която и без друго си в изключително лоши търговско-икономически отношения. В смисъл има огромен дефицит в твоя вреда. Тоест ти внасяш много повече, отколкото изнасяш. И още повече задълбочаваш този огромен външно-икономически проблем. Това е... но за тия неща никой не иска да говори от защитниците на проекта. Вие гледате Акценти. Ето един защитник на проекта. Като такъв, какво ще кажете за тези неща, за тези сметки, които представя Иван Костов? Каква точно сметка чухте? Сметката означава, че ние в тази кризисна година нито можем да намерим инвеститори. Кои сме ние? Българите. Кой е искал пари от българите за изграждането на АЕЦ Белене? Така става само руски, изцяло руски проект. Какво значи руски? За да се изгради един инвестиционен проект, какъвто ще да е той, дали е руски, дали е финландската атомна централа, дали е американската, която сега ще се строи, се вземат кредити. Навсякъде тези кредити има лихви. Да, и тези лихви се изплащат от този, който реализира проекта и от печалбата, която получава от реализацията на проекта. Тоест няма да е българската Българският данъкоплатец няма да плаща абсолютно нищо. А защо Иван Костов е едно от, как да кажа, черните, така да се каже, имена в българската енергетика? На него дължим спирането на първи до четвърти блок в АЕЦ Козлодуй. На него дължим изграждането на двете американски централи в комплекса Марица изток. Изграждането не е толкова лошо. На него дължим условията, при които са гарантирани тези централи. Ако ние бяхме направили така с Белене, просто не ми се мисли какво ще се случва сега. Там условията, които Иван Костов е договорил, са за 15 години гарантирано изкупуване на електроенергията от тези централи. На цена, която е 2,5 пъти по-висока от цената в момента на българската централа в този комплекс, която също е модернизирана. И това го дължим на Иван Костов. А защо са против АЕЦ Белене? Защото като излезе АЕЦ Белене на пазара на електроенергия, и колкото по-бързо излезе той, толкова по-малък става пазара на същите тези две американски централи. Аз няма да влизам в темата, къде отидоха едни 12% на офшорката 3C, които се препродадоха на ЕИС, и изведнъж едни 12% от нейния капитал изчезнаха някъде. Тогава, 98, 99 и 2000 година, вървяха спекулации, че те са заделени за някои, които са спомогнали за изграждането на тая централа. Но тая е друга тема и не искам да я коментирам. Няма как да я коментираме. Тогава, все пак аз да ви попитам ние, защо винаги сме в, как да кажа, в гьола с цените, които плащаме. И то, дето се казва, ето, например, на Германия плащаме $330 за 1000 кубически метра газ. Тоест Германия плаща толкова. Това го каза Бойко Борисов. А 600 плащаме ние. И това го каза Бойко Борисов. Добре, колко плаща? Значи, аз ви казах, Бойко Борисов, като ви каже добро утро, добре, оборете го къде е обаче. слънцето. Има статистика на Евростат.
Вземате статистиката на Евростат и виждате каква е цената. И ще видите там, че цената на природния газ в България е третата отдолу нагоре. Тоест в най-ниската По-евтини от нас са цените на природния газ в Румъния и в една от прибалтийските републики, ще ви излъжа сега дали Латвия или Естония. Естествено, че са неверни. И ще ви кажа защо. Защото Румъния има собствени източници на природен газ, а Прибалтийската република е доста по-близо до Русия и до източника на природен газ и транспортните разходи са значително по-малки. Така че това приказване е просто отново да докараме от не знам си кой кладенец, от 5 или от 10, за да оправдаем нещата, които вече сме направили. И тук вече ви питам не като политическа фигура, а като енергетик. Доколко е възможно площадка за ядрена централа да служи за строеж на газостанция? Възможно, разбира се. Тази площадка е уникална. Но това ще бъде, знаете ли какво? Как да го кажа? Да храните с бисери прасета, примерно. Да. Уникална площадка. Един колега друго ще го се изрази, да събориш дворец, за да построиш колиба. Точно така, може и така да го кажете. Тя е уникална. Тя е намивана площадката. Знаете ли, ваден е този слой пясъка от Дунава и е намиван на площадката. Там има правени баластрови възглавници точно на местата, където трябва да бъдат реакторите, за да се обезпечи земетръсно тази площадка. И тази уникална площадка ще я изхабим, за да сложим една централа, която може да бъде сложена на всяко едно място в България. Освен това, там няма никакъв природен газ и никакъв източник на природен газ. Как от Русия, нали ще има? Да, там трябва да се направи една тръбичка, по която да отиде там газ. Дали ще са съгласни руснаците? Има тръби, има места, които са доста по-близо до тръбата, която минава вече. И не виждам никаква логика, поради която. Това е просто хвърлено, за да успокоим госпожа Цецка Цачева, защото тя беше един от радетелите и защитниците на АЕЦ Белене. Просто беше обещала жената, че в Плевенския регион, че там ще има централи. Доскоро го обещаваш. Сега просто хвърляме малко. Сега ще трябва да се прибере